От януари 2024 в район Красно село хората на пенсионна възраст без ТЕЛ ползват асистентска подкрепа. Те получават безвъзмездна грижа до 4 часа всеки ден. Обучаваме социалните асистенти, за да отговарят на очакванията на всички потърсили подкрепа. Много благодаря, хубав ден. Чао, хубав ден и на вас. Нашите социални асистенти полагат ежедневни грижи за възрастните. Това подобрява тяхното физическо и психично здраве. Шах. Що да сиш? Асистентът е опора. Той помага на нуждаещите се да бъдат отново пълноценна част от обществото. Ние сме тук за вас. Включете се!